Кохали ми се. Как успя, скри стрела в сърцето ми и стои до кога ще боли, вече не знам. Да, може би текстът така подсказва някаква любовна история, но като цяло песента си е типичен рок-н-рол, габански. Мисля, че това е песента, която беше мостът между втория и третия албум. Това беше първата песен, която направихме от новия албум Пулс. Въпреки, че излиза като трети сингъл. Имам предвид, че е някакъв микс между как да се израза стила и усещането от втория към третия албум. Нещо, понеже има разлика между двата албума и като звук, и като... И като композиция. И като композиция, да. Да кажем, че израстваме. Та е мечта, е едно, една стълбичка нагоре. Да. Се надявам, следващите ще трябва да са още една нагоре. Аз не мисля, че така лесно може да се опише стила на група Габана, понеже ние експериментираме доста от самото начало. Нали? Може би е някакъв вид по-твърда музика, нали? Рок. Даже има и метал елементи, но има и страшно много арт в композицията, в аранжиментите. Има много неравноделни части, странни решения, гласове, хармонии, които не са специфично типични за този тип твърда музика. Така че не знам дали лесно може да се определи с една дума като стил. Сам реших да се предам без дори да разбирам какво ще откривам в твоите очи. Докъде ще стигне, примерно, припева, зависи от това, в която тоналност сме тръгнали парчето. Но до сега не сме променяли тоналност, да е нарочно, за да отиде нагоре или надолу. По-скоро от това, което питаш, като правим едно парче, като се репетира повече, според мен с времето почваме да го упростяваме, преди да влезем да го записваме. Ако сме сложили много елементи, в един момент си казваме, чакай, тук стана много натрупано, кому е нужно? По-скоро се маха и съм забелязал в световен мащаб, че тенденцията на големите хитове в рока и не само в рока, упростяването е основното нещо. Ако успееш да изразиш своята идея, която намираш за интересна, с възможно най-прости изразни средства, значи според мен си постигнал резултат, добър. Ти мислиш ли така или? Аз смятам, че техниката, тя е необходимост, тя е вид изразно средство, нали? Ако не ти трябват много изразни средства, за да изразиш това, което искаш, можеш да се справиш с по-малко. Не, това е като с език. Ако знаеш 5000 думи, се изразяваш с 5000 думи. Ако знаеш 50 000 думи, се изразяваш по-богато. Но зависи до каква степен и какво искаш да кажеш. В случая, специално за мен, нали, отдавна спрях да се състезавам с който или, или дори със себе си. Не ми е важно колко точно е бързо парчето. По-скоро ме интересува цялостното послание и бит да подпомогне това човека да разбере, нали, слушателя да разбере точно какво искаме да кажем. Ларс Улрих ли беше казал, колкото и бързо да свириш, все в някой гараж някъде ще се намери някой да свири по-бързо от теб. Да, 100%. Ние почти не участваме в идеите за клиповете. За щастие имаме един много добър приятел, който се казва Иван Палейков, който е страхотен монтажист, режисьор, фотограф, осветител, оператор и... Кинематограф. Общо взето, благодарение на това, че се напасахме като някакъв вид малък екип,
Благодарение на това се случиха тези всички клипове и за което сме благодарни. И ще продължава да се случва. Да. Клипът се получи интересен, може би, защото идеята беше идиотска. Решихме, че камерата ще е статична и ще измислим вариант, в който бандата да се върти. За което на два практикабела фактически сложихме отдолу колелета и заварихме на една стара джанта, заковахме за пода и вкарахме цялата тази платформа да се движи на една ос. И фактически така се изредихме всичките върху тази платформа, докато камерата беше статична, нали, на зелен фон. Така че имаме доста интересни кадри от самия процес. Един се снима, трима олигофрена въртат това нещо, нали? Да, ръчно. Не дай толкова бързо, чакай малко, дръж! Беше много забавно, всъщност. Колелетата се разпадаха. 4 минути и половина да те въртат, докато свириш на барабани, си е забавно. И прав да се опиташ да запазиш равновесие. Ангел вика, скачай, дай малко по-така, към аз едва се държа. Браво, ме, почувам. Още малко, бе! Че това направо, не знам дали има нужда второ, бе. Ми в сега идния четвъртък на 10 март сме в София, в линията, който, разбира се, наблизо, може да заповяда. Което е надалече, може да си хване самолет. Да.